Днес сме на оглед на едно невероятно място. Това е фурна за хляб, Средно Градище, община Чирпан. Ето, тук работи бара, работи целогодишно. Ето тук може да видите бара. Бара е отворен всяка вечер след 5 часа. Има и билярдна маса. И никога не е бил на загуба. Нещо много интересно като факт, понеже това е една стара фурна, която се е произвеждало хляб. Тук човекът, който е правил бара, е реставрирал тази фурна. Това е точно място на фурната. След това е тоалетната. Мъжка и женска. От тук се излиза към двора. А нагоре, по стълбите, може да видим един офис. Нещо много важно, кабелите са сменени изцяло, нова инсталация има. Тук излизаме в място, където се правят концерти и се използва предимно през лятото. Както виждате, басейнът е събрал доста дъждовна вода, за съжаление, но тук през лятото бара е отворен от тази страна. Излагат шезлонзи и тези маси, които са ето там. Там се прави VIP area, където има дивани. Ето там също има навес, който е направен през тази година. Цените тук на имотите в селото са се покачили последните години с няколко стотин процента, буквално. Тоест къщи, които са стрували 10-20 хиляди евро, в момента струват 50-60 хиляди евро.